Дефилето на река Вит или 8, дали и майката. Обути в далечината, къщи за продаване. Просто ще дишам тежко, няма да коментирам, защото картината показва всичко. Реката. Ето го и бате Елан, премини от тук, бате. Да влезеш в кадър. Здрасти. А? Да. Кажи нещо за нашите редовни слушатели. Нашите редовни слушатели, много съжалявам, че не дойдохте с нас. Пребахте се. Мога и аз да го потвърда. Потвърдете го здраво. Съм на тегава предавка. Конь! Е, този кон се изказва. Да. Сокон. Супер природа. Гасим за сега, защото идва... Май, че нека знак. Да.